господин Тачев. Господин Антонов, искате да вземете думата? Ами не, аз ще да оттеглям предложението, но се сетих, че всъщност не съм предложил нищо, само обърнах внимание. Добре. В такъв случай, ако няма други въпроси, да преминем или предложение да преминем към гласуване на предложението на комисията, именно да бъдат продадени тези имоти, съответните имоти по 1000 лева на декар, чрез търг с явно наддаване. Да, и да бъдат включени в програмата. Колеги, моля, гласувайте. Само да запиша. Да пишеш ли някъде 1000 лева на декар? Господин Патазов, вие сте? Добре. Така, с 13 гласа за, 1 против и 5 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 6, а именно предложение с входящ номер 820 от 17 април 2013 година от Иван Антонов относно одобряване на нови начални тръжни цени на имоти частна общинска собственост, находящи се в землището на село Стряма, община Раковски. Какво е становището на Комисия управление на общинската собственост, господин Ячев? Уважаеми колеги, господин председател, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски цените да бъдат намалени с 20%, както е по наредба, като старата цена е била 12 350 лева за площ 950 квадратни метра, като нова цена е 9880 лева. Благодаря. Това е село Стряма. Да. Не, това са хубави имоти, дворни места. Някакви въпроси? Нещо неясно по тази точка? Поставете, ако имате някакви въпроси, поставете ги, ще отговорим. Всичко е ясно. Да, значи ние това току-що коментирахме и с кмета, че това решение най-вероятно ще бъде върнато, но аз мисля, че ние сме в правото си да го правим това нещо и ще се борим в съда до последно за това, че имаме право да намаляме цените, тъй като в крайна сметка законът е ясен в тази насока, казва, че не можем да продаваме на цена по-ниска от данъчната оценка. Всичко останало е напълно разрешено. На първа инстанция, да, ми подсказва кмета, на първа инстанция онова решение, което се обжалваше, беше спечелено от нас. В момента е в Върховен административен съд. Почти съм убеден, че и там ще спечелим. Имаше едно подобно такова намаляне на цена преди няколко месеца, ако си спомняте. Мисля, че пак беше за Стряма на неземеделски земи. Така че ние сме си в пълното право. Въпросът е, че трябва да ги отстояваме в съда понякога тези наши права. Така, някакви въпроси други? Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. И това предложение се приема.
Следващата точка от дневния ред е точка 7, а именно докладна записка с входящ номер 823 от 17 април 2013 от Иван Антонов относно даване под наем на земеделски земи от Общинският поземлен фонд, частна общинска собственост. Отново Комисия управление на общинската собственост. Господин Ячев, вашето становище? Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, комисията разгледа докладна записката на кмета на община Раковски, предлага на Общински съвет Раковски да бъде одобрено отдаването на имота под наем чрез търг с явно наддаване при първоначална тръжна цена от 18 лева за декар. 15 е предложението на кмета на общината. 18 лева на декар, търг с явно наддаване. Точно така. Добре. Някакви въпроси? Няма въпроси. В такъв случай ще преминем към гласуване, само да си изчистя техническия проблем. Да. Знам какво направих миналото лято. Сега вече трябва да имаме процедура на гласуване. Госпожа Александрова, нужда от помощ имате ли? Добре. И остана Георги Пачов. Вие сте? Вече гласувахте. Добре. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се и това предложение се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 8, а именно, т.е. 9, извинете. 8 е, да. А именно докладна записка с входящ номер 824 от 17, са идентични. От 17 април 2013 от Иван Антонов относно отдаване под наем на земеделски земи от Общинския поземлен фонд, частна общинска собственост. Отново Комисия управление на общинската собственост, господин Ячев. Благодаря, господин председател. Комисията разгледа докладна записката на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да бъде отдадено под наем исканите имоти чрез търг с явно наддаване при цена от 18 лева на декар. Благодаря. Някакви въпроси по тази докладна? Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване. Добре. Господин Патазов е за.
С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. И тази точка се приема. Следващата точка от дневен ред е точка 9, а именно предложение с входящ номер 826 от 23 април 2013 година от Иван Антонов относно учредяване право на строеж върху общински урегулирани поземлени имоти, учредени за жилищно строителство, граждани с доказани жилищни нужди. Какво е становището на комисия и управление на общинската собственост, господин Ячев? Уважаеми колеги, господин председател, зачитам, като държа да отбележа решението на комисията. Ще ми позволите последствие да кажа и моето мнение. Значи, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да бъде учредено право на строеж на госпожа Гюлова, ако не се лъжа, при цена от 3500 лева, имота е 464 квадратни метра. Така. Лично аз съм гласувал против на комисията, против това нещо. Миналата сесия разглеждах подобен казус. Общо взето моето мнение и предложение към колегите, ако имаме консенсус и желание да го направим, нека да общинска администрация да предложи форма за разсрочено плащане на тези имоти и да престанем с учредяването на право на строеж, да продаваме тези имоти, било то на по-приемлива цена, на разсрочено плащане, просто да престанем с тази практика, защото според мен не е честно спрямо тези хора, които са кандидатствали, ние са ми казали сега да учредяваме ново право на строеж. Това е моето мнение, благодаря. Аз също благодаря за вашето мнение, само ще си позволя един кратък коментар. Нямам нищо против това, което вие предлагате, но знаете, пак се връщаме в така назад 1-2 години, случаи в които имаше така належаща нужда да се учреди право на строеж безвъзмездно на хора, които са наистина в много тежко социално положение, които са буквално на улицата. Тогава смятам, че е редно и коректно да даваме такива съгласия. В общия случай, да, съгласен съм, че тази, така да се каже, възможност законова не би трябвало да се злоупотребява с нея и ние да бъдем по-коректни към тези, които искат да им учредяваме право на строеж на сравнително ниски цени. Така че аз ви подкрепям в това отношение. Съгласен съм, че в случая мисля, че хората имат възможност да се закупят имота на преференциална цена чрез търг, защото пък и миналия път коментирахме, че правото на строеж води след себе си определени ограничения и ангажименти, които ги коментирахме в 5 годишен срок да бъде построена сградата до Акт 14, което е една много сериозна инвестиция. След което, ако ще че този 5 годишен срок и не бъде реализирана сградата до Акт 14, ние сме в правото си да отнемем правото им на строеж и влизаме в едни по-сложни ситуации, за които смятам, че няма нужда да си ги създаваме. Така че в този случай предложението е да се гласува против правото на строеж, на следващото заседание да вземем решение да бъде продаден имота чрез търг на по-ниска цена от нормалните, за да може все пак хората да могат да си построят къщата там, така че и те, както се казва, те да бъдат доволни, ние да сме в право, да използваме правата си така, както трябва. Общо взето това е вашето предложение и аз го повторях още веднъж. Така, някакви други въпроси, коментари има ли в случая? Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване предложението на кмета и на комисията, което е за учредяване право на строеж върху този имот на цена от 3500 лева. Нали така?